телефонен измамник остава за постоянно зад решетките. Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Добрич, аз съм Йоана Ангелова. Оставиха в ареста мъж, прибил и заплашил с убийство дете. Шуменски храм отбеляза 160 години от създаването си. Районният съд в генерал Тошево уважи искането на прокуратурата за постоянен арест на обвиняем за телефонни измами. 43-годишният Николай Атанасов от ветовското село Писанец беше задържан преди няколко дни. Припомняме, че на 24 януари в генерал Тошево 43-годишният мъж въвел в заблуждение 67-годишна жена, като и се представил като Бонев от криминална полиция и получил 12 462 лева, 100 евро, 50 английски лири и около 19 грама златни нагити. Със същия престъпен маниер той успял да измами и 69-годишен мъж, който му предал 300 лева. И двете деяния криминалистът Бонев извършил при условията на опасен рецидив. Мъжът е многократно осъждан на лишаване от свобода по аналогични обвинения. Съдът приема, че в случая очевидно става въпрос за лице с особена престъпна изобретателност и постоянна нагласа за измами. И ако до завършването на досъдебното производство той не бъде ограничен в предвижването си, би могъл да извърши и други престъпления или да се укрие от наказателно преследване. Районният съд посочва още, че срещу него е повдигнато обвинение за престъпление, което се наказва с лишаване от свобода от 3 до 10 години. Наложената мярка за неотклонение може да бъде обжалвана. Мъжът заплашил с убийство от 9-годишно дете остава за постоянно в ареста. Пред магистратите 61-годишният Костадин Димитров се разкая за постъпката си и заяви, че иска да се грижи за момченцето и майка му. Припомняме, че районната прокуратура го задържа за срок до 72 часа, след като му повдигне три обвинения за престъпления, извършени спрямо 9-годишното дете. Вдовецът Костадин живеел на семейни начала с майката на пребитото в понеделник момче. В момента той е в Добричката болница с майка си с сътресение на мозъка и множество травми от побоя. Обвиняваме на нанесъл ударите за способност, изключение я. Макар и недоверие за устройство на здраве, което е опасно за живота, тези множество на броя последователно удари, с оглед начин е средство до ритници, т.е. с кака и умрък сме нанасли, и мястото в началото, след като са били нанасли на обвиняемия, е на неговата на детето, се характеризира като безпощадни, груби и садистични. Служебният защитник на Димитров поиска по-лека мярка – подписка, за да се грижи за момчето, което отглеждал от годинка и половина. Пледира, че няма да извърши друго посегателство или да се укрие. Той от малък се е виждал за това дете, става въпрос за един инцидентен случай към настоящия момент. Считаме, че искаме да задържаме пасажа, би отежнило не само неговото състояние, но и възможността да помогне на пострадалото дете. Обвиняемият неколкократно заяви, че иска да работи, за да издържа съжителката си и малолетното и дете. Това жена съм нямал и детето се обичат също, но бебе и към става, към става. Обичат децата, казвам честното е и съм измал свободен. Добре, имате право на последна дума, какво искате от съда? Да му оставите да работя, да бъде аз да без хвостова. Да ги оставят без пари. Те обаче са изведени от дома му и кметът на Тошево ще ги настани в общинско жилище, съобщи прокурорът. Обвинението посочи, че Димитров и друг път е посягал на детето, упражнявал е насилие и над покойната си съпруга, включително пред свои съселени. Съдът уважи искането на прокуратурата. Достойно на доказателствата по делото, взема мярка за неотклонение задържане по стража по поведение, подлежи на частна жалба и частен протест пред прокурорен съд. Добър живот е на срок от днес. Защитата съобщи, че няма да обжалва решението на първа инстанция, защото ще доведе до проточване на делото. Регистриран е нов случай на инфлуенца тип А, този път в шабленското село Дуранкулак. Това съобщи директорът на областната дирекция по безопасност на храните, доктор Розалина Брайкова. Тя уточни, че става дума за дива птица. Заради втори случай на птичи грип в Добричко има издадена заповед на изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните за свикване на Общинската епизоотична комисия в Шабла. Изпратено е уведомление до кмета на морския град Мариан Жечев за набелязване на конкретни мерки за предотвратяване на проникването и разпространението на болестта на територията на общината. Припомняме, че до момента в регион Добрич бе регистриран само един случай на инфлуенца по диви птици в община Каварна. Доктор Брайкова заяви, че непрекъснато се правят обходи и се следи ситуацията, за да не се допуска разпространение на болестта и по домашните птици.
Добрич отбелязва 139 години от освобождението на града от османско робство. Участие в церемонията, организирана от община Добрич, взеха членове на Дружество Традиция. В общоградското поклонение пред паметника на генерал-лейтенант Цимерман бяха кметът на Добрич Йордан Йорданов, Оксана Жернова, консул на Генералното консулство на Руската федерация във Варна, народният представител Живко Мартинов, областният управител Детлина Николова, председателят на Общински съвет Иво Панчев и други. Йордан Йорданов призова в словото си да съхраним паметта на нашите освободители и да я предаваме на поколенията. Не трябва просто протоколно да отбелязваме тези дни, а трябва да се опитаме да се върнем назад преди точно 139 години, да се поставим на мястото на тези герои, на тези освободители, да вникнем в това как миналото е променило и е дало бъдеще на нашите деца днес. Това е едно доказателство, историческо доказателство, че когато сме обединени и като нация, и със съюзници, няма невъзможни цели. Консул Жернова благодари на всички за съхранената памет на войните, дали живота си за освобождението на Добрич. Днес ние сме тук, за да се поклоним на прадедите си, руски и български, които заедно, рамо до рамо, са се сражавали тук. Едните загинаха със смъртта на храбрите, другите проявиха мъжество, за да защитят своята родина, своята земя, за своите потомци. Землю для своих потомков. Спасибо всем, кто сегодня принимает участие, кто помнит и кто чтит память. Паметта на загиналите в боевете за Добрич бе почетена с едноминутно мълчание и оръжен залп. За загиналите герои за свободата на България! Огън! Признателните добричли положиха цветя и венци. По-рано през деня бе отслужена панихида в памет на героите в църквата Свети Георги. С зрелищна възстановка, направена от 6 патриотични клуба, Търговище отбеляза 139 години от освобождението на града. Залпове на 70 автентични пушки и пищови утекнаха в квартал Варош, а топовни изстрели от военно оръдие известиха свободата. Автентични оръжия, артилерийска подготовка, декори, пиротехника, родолюбиви участници и зрелищни сцени. Така в Търговище съживиха спомена за деня, когато нахлуват баши бозуците, ограбват и избиват поголовното българско население. Градът е опожарен, но хората дават героичен отпор, докато пристигне помощта на казаците от 40-ти донски полк. Хареса ли ти възстановката? Да, много ми хареса! Тук участваме като баши бозук. Въоръжен съм с два български пищова, дебърски. Ятагана е истински. След спектакъла бяха поднесени венци и цветя на признателност на паметника на генерал Казимир Ернрод, един от освободителите на Търговище, и на морената на загиналите войни. Гост на честванията беше и вицеконсулът на Руската федерация в Русе Алим Жаманов. Той каза, че руският народ възприема свободата на България като общо постижение. Нека никога да изгубите свободния си дух. Честит празник! Който помни своята история и знае историята, той знае полуките от нея. Горд съм. Разбира се, че съм горд. Това е моята държава, моята родина. В празничния ден изложбите в Историческия музей в Търговище бяха със свободен достъп. Вечерта на Централния площад имаше литературно-музикална композиция «Пътят на свободата», изпълнен от ученици, както и празнична заря. Надпартийната платформа «Нова република» бе представена в Шумен от лидера на демократи за силна България Радан Кънев. Заедно с него бе и Мартин Димитров. Те се включиха в областното събрание на ДСБ в града. Нова република е надпартийна платформа, която включва демократи за силна България и доказани личности и експерти, които не са партийно оцветени. Така определи формацията Радан Кънев. Нас ни обединява нещо много специфично. Ние, както каза Трайчо Трайков, не сме хора без биография. Ние сме хора, които са горди с политическата си биография. Тя може да не е много дълга, но в нея ние сме показали, че можем и да направим голям компромис в името на програма, че можем да влезем във власт с хора, на които не вярваме и знаем, че ще ни излъжат. Ние не сме били наивници. Ние знаем какво е ГЕРБ. Но когато
Програмата се наруши, когато доверието ни бъде излъгано, сме показали, че можем и да се разделим с властта, за да останем при принципите си. Радан Кънев заяви, че Нова република е единствената дясна алтернатива. Очаква се утре да се сключи споразумение с още няколко политически формации, както и неправителствени организации и да се представи и ръководството на платформата. Всяка зима земеделски кооперации чистят снега по селата, а и не само. Основно те притежават подходяща за пробиването на огромните преспи техника. И всяка зима, типично по-български, плащанията им се бавят. Затова с всяка следваща година броя на желаещите да ринат сняг намалява. От няколко години фирмата на земеделеца Александър Сабанов сключва договори за почистване на снега от околовръстния път на Силистра и отсечката от Доброжанския град до Дулово. Основните проблеми, с които се сблъсква всяка година, са на лице и през тази зима. Граждани, които тръгват неподготвени в тежки зимни условия, закъсват и когато техниката почне основното разчистване, има повече работа по измъкване на закъсали автомобили, колкото по самото шосе. С климатичните условия обаче е трудно да се преборят. Когато има силен вятър, е почти невъзможно машините да излязат и да работят, обяснява Сабанов. Много хора казват, нали, защо не са чисти постоянно, делнонощно и така нататък. Просто има голяма опасност самата машина, която почиства, снегопочистващата техника да закъса. Поради липса на никаква, на нулева видимост. На 2 метра пред машината сами осъзнаете, че няма как да се види нищо, което обозначава пътя, къде се намира. Заради забавени плащания обаче, преди всяка зима броят на снегопочистващите фирми намалява. В същото време и сумите, които получаваме, са ниски, оплакват се земеделците. Никой не иска да вади нови машини при усложнени зимни условия, защото приходите не са достатъчни за ремонт и допълни Сабанов. За печалба трудно мога да се говори. Покриваме си работните заплати, горе-долу горивата. И в крайна сметка, ако се счупи машината, сме под нулата задължително. Българските общини по принцип нямат и достатъчно средства. Нормално е да търсят ниски ставки. В крайна сметка обаче ниските ставки няма как да очакваме велики неща да се случат. Факт е, че българските общини нямат достатъчно средства. Затова е време държавата да повиши разходите за зимно поддържане, убеден Сабанов. Само така няма да се стига до изразите, че има готовност за зимата, но тя винаги ни изненадва, допълни земеделецът. Шуменският храм свети три светители, има храмов празник и отбелязва 160 годишнина. На днешния ден Православната църква почита паметта на храмовите покровители свети Василий Велики, свети Григорий Богослов и свети Иван Златоуст. Храмът Свети Три Светители в Шумен е изграден през 1857 година със средства от местната еснавска задруга. На мястото на този величествен храм, който е втори в нашата епархия след Варненската катедрала, има малък параклис, но нашите възрожденци и по-точно занаечиите в този град и младежите са решили да построят голям величествен храм. Това им било разрешено, но да прилича на голяма къща. Първоначално желанието на местните било той да носи името на светите братя Кирил и Методий, но гръцките свещеници се противопоставили. Тогавашният свещеник Георги, който е служил в нашия град, така проявява смелост, скрива архиерейския чиновник, който е бил написан на гръцки. И той казва, тогава ние ще четем свещениците, само ще дигаш ръце и ще благославяш. И така е станало, храма се осветил на български език. През 2000-та година са осветени и два странични свети престола – на светите братя Кирил и Методий и на местния светец Райко Шуменски. По този начин била изпълнена и мечтата на шуменските възрожденци храмът да носи името на светите братя. През миналата година бяха подновени куполите на църквата, а отец Красимир се надява тази година да се изпишат и стените на храма. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От екипа ни и от мен Йоан Ангелова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.